Хайде да играят децата. Антоното ми вика. И питаш, ига си Гого. Това полицейската кола ли е? Руменчо, айде да наредиш пирамидата. Ето. Мушкай. О, дават така и да. И сега ли ще ги избират? Знам ли вече, аз не мога да ги следа. Подавай на кака пръстенчетата. Нали, много работни тия деца. Да. Много работни. Кой си търка очите? Не. Руменчо си търка очите. На бебето им го взима. Дай на кака. Дай на кака, Руми. Руменчо. Подай на кака. Той си го взе пък. Вземи го, баба, вземи го, ай, вземи го. Чай, единия ми. Охо. Другия е по-голям. Не, няма да се... Не е така. Аз мислих, че снимам един път, бех направила видео по погрешка, мислих, че е снимка много кратко. Как Руми се опитва да го свали от крокодилката, тя да се качи. Знаеш? Браво! Браво, Руми, Браво! браво, мамо и ти. Кой си дойде? Тати! Къде е тати? Не вика вече. Леле, Вика, ни драфи, ни нищо. Браво! Браво, тата! Ай, там да е желанка! Браво, тата, браво! Къде се скри тати? Как го търси? Кажи, ела тук! Къде се криеш, Аз само ще да се изкъпна тати и извън. Ай! Чисари тахме мачтата. Ще за да се изкъпа и извън да се взема. Виж как се играят. Айде. Поцървенел. Аз ще го къпаме. Еми, хубаво е да го изкъпим. Айде, сега ще бъде. Ай, Руми, ще ходи ли при нейния тати? Искаш ли да идеме да видим тати? Кажи след малко. След малко сега си играем, а? Браво! Как пляска Руменчо? Каза тате. Браво! Браво на децата. Айде, Ай, пляскай, баба, пляскай с ръцете, пляскай. Пляс! Я виж как пляска, виж как. Браво на как! Пляс! Айде, пляс, ръчички. Всичките са. Ще ги... Малко. Да, от нейната страна. Пази си играчките! Виж как ще сваля брати! Айде, Руменчо, нека маха ръчичките. Докато... Айде, смешни сте. Не пуска ни единия, ни другия. Ай, мамо, ти докато ги премести, Руменчо пати я взе. Кака има шапка. Той иска тебе да те вземе.